И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод на Clash of Clans и днешния епизод ще снимаме от Town Hall 8-цата. Докъде стигнах с базата? Вече Wizard Towerите са готови за тези, които не са гледали записа от стрима. Ето сега казвам, че Wizard Towerите са готови. А за тези, които са гледали стрима, си го знаят това. И на техни места, след като бяха готови, пуснах ето тези Archer Towers, които да се правят, и също така продължава да се апгрейдва този мортар, който виждате на екрана. Преди малко пуснах да се апгрейдва и този Archer Tower, т.е. вече 3 Archer Tower се апгрейдват. Lightning Spell е готов и на негово място пуснах да се апгрейдне пеката, който има още 4 дена и 14 часа, докато стане втори левел. Трети левел скоро няма да стане, защото на мен максимум сториджа е 4 251 000, а то по принцип трябва да ми е 6 милиона, за да мога да апгрейдна пеката. Но виждате, ето тази малка еликсир сторидж трябва да се апгрейдне доста, да стане 11 левел, и това ще отнеме доста време между другото. И също така и този Gold Storage, така че трябва някой път да се захвана с тях, за да почват да се апгрейдват. Какво става с трофеите? На 2171 трофея съм. Трудно става общо взето. Тук мога да ви покажа, че последните 4 атаки, преди малко ме атакуваха и гледах какво ме направиха просто. Последните ми 4 атаки, ето от тук започваме, от 444 000 голд. Гледам се да ги взимам на 100%, само с последната си атака се изложих малко на 85%. Но важното беше да взема голд и го взех. Нека да покажа тези атаки като цяло, защото в този епизод няма да атакувам. Противника беше от Smaga King. Виждате, разчистих пътя на валкирите, те влезнаха. Си свършиха работата. Ето тази пека статуя, не знам за какво е. Някой знае ли за какво се използва тази пека статуя? Ако някой знае, да ми го каже, да пише в коментарите. Дали дава нещо или просто е така за красота се слага. Следващата атака, която направих, беше ето тази, пак със същата армия, отново на 100%. Town Hall 8-ца, който беше доста, в смисъл, средата не беше кой знае колко добре. Зачистих ми се пътя отново за валкирите, влезнаха и те си свършиха работата. Виждате. Тук имах опасение, че няма да е 3 звезди, но уви, 3 звезди стана. Виждате. Тук предпоследната атака. Преди малко атакувах, преди 44 минути. Получи се фейл отново с клипа, микрофона ми е бил намален. И така. Ето, виждате, Town Hall 8-ца не е добре развит. Виждате, има стени от 6-ти лева. Разчистихме пътя отново на валкирите, пускаме ги и те всичко останало си ви вършат сами. Виждате. Тук последната атака се изложих малко, както казах. Сега ще покажа и нея. Ето. Тук се изложих, не помня вече какво съм. Защото е Town Hall 9, хора. Затова. Защото помня, че пак разчистих. Ето, разчиствам. Но нещо не се получи. Ексболовете даже не работиха. Дадох средата, убих
Куина, но не става. Валкирите умряха. Добре, че взеха голда и еликсира, иначе направо щях много да садна. И те така, явим какво става. Митко, мерси за елдера, някой на линия. Така, дигнаха, направих елдери някои хора от клана. Това са Годсон, който има почти 1500 донейт. Още двама имаше. Гладиатора, който има 2400 донейт. Мирето БГ, който има 1100 донейт. И още един беше. Добре, май няма да го намеря. А, това ли са? Ими това са. Горе-долу правя хора, които имат над 1000 донейт, но отново казвам, това не означава, че задължително ще правя всеки, който има 1000 донейт. Просто гледам дали самия човек е активен, дали участва в чата нещо да пише, да помага, донейтва ли, дали е добър в атаките в клан варовете и така преценявам дали да го пусна елдер. И да, в момента сме в клан вар, който водим 26-4 за нас. Направих двете си атаки, тук атакувах моя номер и го взех на 2 звезди, с дракони се опитах да направя нещо, но не се получи. Този AR Defense доста зле, тук драконите, ако бяха отишли при Air Defense, може да е 3 звезди, но Air Defense разби. След това видях, че гладиатора взе една звезда на, защото той беше първи от нас, взе една звезда на първия номер и реших аз да го атакувам. И така му взех 2 звезди. Тук пуснах всичко. Няма време да разчиствам. Пуснах всичко. За мой късмет дракона умря веднага. И просто чаках. Валкирите избягаха навън, разбира се. Но важното беше, че взех 3 звезди. Офо, 2 звезди. Аз, да, часа момента едва че са през нощта и направо не знам. Почнах да преказвам глупости. И да, това е като цяло. Един човек беше пак отново кикнат по време на Лара и това беше Финтис, който между другото доста добре се представяше, донейтваше, беше активен в чата. Но какво направи? Без да атакува номера си, веднага тръгва да атакува 9 и 10, взе номера на другите хора. И забележете, на 10 взе само една звезда, просто се наложи да го кикна. И да. Тук виждам, че са ме донейтнали. Имам армия. И това ще е общо взето от епизодчето. Надявам се да ви е харесало. Ако е харесало, не забравяйте да лайкнете клипа. Дали ще мога да съберем 69 лайка. Изцяло зависи от вас. И ще се видим в следващия клип с някой друг от моите танхолчета. Танхолчета, да, почнах, да. Добре, чао!